най-вероятно нямаше да правя този клип. И не ми се и правеше. Не мисля, че... Не искам да правя всеки клип да е за някакъв скандал или за нещо, което мразя, но... Последните няколко дена препоръчаните ми клипове в YouTube изглеждат ей така. Ей така. Всякъде някой идиоти си мислят, че Half-Life 3 ще излиза. И защо изведнъж им хрумна тая идея? Хрумна им, защото Valve излязаха преди седмица или колко, 7 дни са минали, и представиха 3 буклука. Не 3 продукта, 3 буклука. Защото познайте какво пуснаха. Пуснаха подновена версия или по-малко смотана версия на предишният си VR комплект. Пуснаха по-малко смотана версия на... Не знам дали са имали предишен джойстик, но май имаха джойстик. Последно използвах джойстик, човек, през 2005-та. Последно тогава беше модерно. И не чак толкова лош, но фиксиран и невъзможно за да бъде подобрен компютър. И това беше. Пуснах компютър, дето на хартия ще е ефтин, но ще видим кои са истинските цени, защото знаем какво обявяха. Ай, познайте какво, Steam явно този път, предишната система, предишния Steam, Steam машина, дето беше предишния им опит да направят геймърска машина, не беше толкова успешен. Затова решили, че този път ще похарчат малко повече пари за рекламацийка. И са платили на почти всички хардуер обзорчици, дето правят, нали, обзори на видеокарти, на процесори, на такива работи, да им изрекламират новите буклуци. Обаче познайте какво? Същите тия симпатяги, ето където са на тия клипове, познайте какво правиха допреди няколко дена. Допреди няколко дена ругаеха AMD и Nvidia, задето пускат през 2025 и даже през 2023, като пуснаха 8 гигабайтови карти за пореден път, ги плюеха и ги ругаеха и казва, те са измамници. Как така ще ви пускат такъв буклук? И познайте как се обърна песента сега за Valve. Защото познайте какво. Ето ги характеристиките на новия им Steam компютър. Значи, първото, което виждаме е, нали, Zen 4 6 ядрен процесор, 4-8 ГГц, само 30 вата консумация. Сега това първото хич не звучи лошо, нали? Сега това е сравнително нов процесор, нова архитектура, което си добре. Но второто, както виждате, RDNA 3 карта, само с 8 гигабайта видеорам. Те извинявам, само ето ги, ето тия същите хора, да, Linus и още много има надолу, дето бяха такива, нали, обзорчици на хардвер, не се спряха да плюят Nvidia и AMD, а сега AMD, Steam са поръчали на AMD 8 гигабайтови карти да им дадат за новия им буклук. И нека бъдем честни, Steam не го правят този компютър, защото ще е по-изгоден, или защото ще е по-удобно да се играе на него, или защото много мислят за геймерите. Не. RDNA 3 8 гигабайтови карти, просто AMD най-вероятно са се чудили как да ги разпродадат, понеже вече не щат да ги купят хората, благодарение на именно същите тия обзорчици, дето ги ругаеха. Сега някак да ги разпродадат 8 гигабайтовите карти, такива са слуховите. И такова. Някой смята, че е много ефтино, доколкото разбрах, цената, която се чува за този Steam компютър е около $680 или евро. Сега в лева, като се обърне, това ще бъде закръглено едно хубаво на 1500, ако са щедри от Valve, защото те Valve може и да завишат цената сега благодарение на това, че се покачиха цените на рама, защото той ще има 16 уж гигабайта рам. Ето къде беше, пише, да, 16 гигабайта DDR5. И както сте чули, наскоро са скочили доста на DDR5 цените. Сега това, което ще направим, тук отворил съм сайта на Ardes и ще направим конфигурация, дето е, нали, ще видим колко струва. Сега Zen 4 процесор, възможно най-ефтиния. Мисля, че са Ryzen 5. Ryzen 5 4500, тия са от Zen 3 и Zen 2. Мисля, че бяха 7 серията, да. Да, ето го, най-ефтиния Ryzen
Ето го най-ефтиния Zen 4 процесор, Ryzen 7 500F, дето е без вградени графики. Steam машината и тя няма да има, така че това е което може да вземеш на компа. Охладител за този процесор не е нужно особено, за 6-ядрен процесор, дето няма особено високи честоти, стига и обикновен, но за нов процесор вече е най-добре да се вземе поне най-ефтиният Tower Cooler е такъв като Deepcool AG200 или AG300. Вземем AG300, слагаме. Дънна платка. Steam компютъра ще разполага с минималните 16 ГБ RAM, така че можем да сложим най-ефтината дънна платка за AM5, която е 180. RAM паметта Боже Господи! Са тя цени бе човек! Какво е това? Да, последните няколко дена, преди над 2 седмици, започнаха обзорчиците да вдигат тревогите за това, че цената на DDR5 била скочила тройно. И аз не им повярвах първоначално, но както виждате тук. Сега, кажете ми, вие виждате ли правилно цени? Защото аз може и да халюцинирам, но може и да не виждам добре на тия години, но 152 ля за най-ефтината RAM памет DDR5. Ай сложим това. Да, трябва да изберем втора пръчка. Хора, вижте, това е цената само на една пръчка, 150 лева. И цената не скочи, чакай, от колко? Само за... Чай, май са от тук бъде, май не го този хикс, неща. Цената не скочи. Само за рама от 480 лева скачаме на 830 лева само за рама. Само за да сложим на най-ефтиния AM5 процесор RAM. Можете ли да си представите, че Steam от някъде ще намерят по-ефтина RAM за тяхната Steam машина? Малко ме съмня. Значи това, като видите тая цена и ви става ясно, че най-вероятно Steam машината няма да е толкова ефтина, колкото са първите предположения. За видеокартата, значи RDNA 3 карта с 8 ГБ RAM, RX 7600 май беше, да. Това е най-ефтината RX 7600. Втора не е. Едно SSD. Сега, цената на Steam машина, на новия Steam компютър най-вероятно ще зависи от това колко място искаш за видеоигри. И в принцип би трябвало да дадат стандартно 1 терабайт SSD и качва с 100 лева цената. В принцип би трябвало и Steam да са щедри да ни дадат 1 терабайт в този Steam компютър, но като знам какво направиха PlayStation, може да ни дадат 512 и да поискат още $50, ако искаш 1 терабайт да ти сложат място за съхранение. Да е втория диск няма нужда, DVD, за да конфигурираме компютър, дето да е равностоен на Steam компютъра, който ще бъде. 30 вата ще бъде процесора и 110 вата общо видеокарта, значи общо консумацията на този Steam компютър няма да е повече от 160 вата, може би. Така че захранването може да се сложи най-ефтиното. И очудващо захранванията са ефтини. Очаквах дори най-ефтиното да е поне 60 лева, но тук има някой за 26 лева. Чудващо ще има такива захранвания. Поне някой ден, ако ми се наложи на мен, ако ми се повреди, може да намериш ефтино захранване. Steam компютъра май щял да има един вентилатор леко. Щял да има една голяма буца метала, там един огромен радиатор и един вентилатор щял да олажда всичко, тъй че добавяме и най-ефтиния 120 мм вентилатор и това е реално. Равностоен компютър ще струва 1500 лева, но както казах, с завишението на цените на рама ще е много по-скъпо и самия Steam компютър. Последно, ако сте следяли видеокартите и процесорите, MSRP-то, дето е обещаната от производителя цената, никога не важи. И една 5060-ка, например, на Nvidia или на AMD 9060, където обещано би трябвало да е не повече от 600 лева, струват от 800 нагоре. Само 8 гигабайтовата версия на видеокартата. И по някаква причина тия обзорчици плюеха
същите тия фирми, но Steam не ги плюят. Steam, както виждате от тъмнелите, ги фалят, много им се радват. И Steam фенбойовете, фенчата на Steam и на Valve тръгна това, че представят 3 продукта, 3 продукта, понеже, те могат да броят до 3. Значи ще излезе Half-Life 3, хора. Значи ще излезе Half-Life 3. И какви са оправданията за това, за че имало нови ликове, нови течове. Виж, той в туалетната има нови течове от тръбите. Голямо тако са. Случва се ето защо. Да, случва се задника ми. Нали ще да излезе епизод 3 преди колко години. Не излезе нищо. Най-сетне се случва. Няма да спре да тече и знаем много. Познайте ко. Знаехме много и за епизод 3. Знаехме как ще бъде на някакъв кораб в Антарктида или на Северния полюс. Знаехме, че ще са бим с комбайнерите, ще ги бим с някаква машина на времето или някакъв тунелен двигател, има нещото и кораба там, дето е на Aperture Science, защото тогава такова портал и познайте ко. Епизод 3 никога не излезе. Знаеме толкова много за него. Дори имаше файлове на играта, както споменават тук, че Half-Life X има файлове в предишната игра на Valve за новия Half-Life. Имаше файлове за епизод 3 в епизод 2 файловете. И така и не излезе. Така и не излезе. Последната игра на Valve беше Portal 2. Това беше последната им игра. Преди 2011 ли излезе? Преди 14 години. Последният Half-Life беше епизод 2. Преди 18 години. Ко твърдя последно време, нали вчера щеше да излиза той бе, Half-Life, нали вчера беше 18. Нали измина ден от тогава, нали вчера щял да излиза Half-Life 3. Отмина един ден от 18. И отминаха 18 години от Half-Life 2 епизод 2. И така и не е излязъл. Знаете ли защо? Защото още след Portal 2 Valve почнаха да принтят пари от Dota 2 и CS Global Offensive, като ги направиха казина за деца. И затова Portal 2 беше последната игра, дето пуснах. Не дейте да ме се обясняете се. Half-Life Alyx беше много хубава игра, то беше индустриален дрън. Half-Life Alyx беше просто демо за VR и демо за рекламация за Source 2. И това беше. Единствената друга игра, за която ползваха Source 2 след това, е CS2. Дето просто CSGO с новия енджин. Това е. Дето даже влушиха някои работи. От тогава Valve само печелят пари. И защо хората им целуват задника за ще правят Steam OS и Steam компютъра, ще си го купят, въпреки че е само с 8 гигабайта и кълнат другите компании, но Steam им се размена. Двоен стандарт има тук тъй през съденето на тия такова. Steam OS, както видите, пише, базирана е на Linux. Пише, съвместима е с хиляди игри. Ама в Steam има стотици хиляди, ако не и милиони игри. Някои игри като например, Cry of Fear. На Ерик не му тръгна на Windows 11. Смятате ли, че такива стари игри като тая, дето изоставена от разработчиците си, ще тръгне на Linux или на Steam OS, като тя не върви дори на новия Windows? И сега тук ги хвалят, какво ли не. 1500 лева ще има късмет кострата с компютър. И както виждате, не е по-изгоден от компютърната конфигурация, поради простата причина, че дори да е също толкова силен и дори да е малко по-насметка, ако ще да е дори с 100 лева по-ефтин, там е проблема, че това ще бъде като конзола. Той са фиксирани, процесора и видеокарта ще бъдат в едно. Няма да могат да се премахват от мъдърборда. Няма да могат да се сменят, както на AM5 дънна платка ти можеш да сложиш и по-нов от Zen 5 процесори, от Zen 6, които ще излизат за същата платка. По-късно ще може да подобриш, ще може да смениш само процесора и видеокартата. Може би захранването ще се наложи. Steam компютъра няма да може, то ще е едно такова купче. И викат, че шал да бъде много удобно за разнасяне и тако. Те и Apple имат такива компютъри, що не купувате пак тях? Защото са скъпи ли? Такъв куп няма да е особено лесен за носене. Мислите ли, че ще е лесен за носене в лаптоп на чанта или в тако? Че е по-лесно да вкараш PlayStation 5, дето е по такава форма.
PlayStation 5 Slim, ако вземеш, по-лесно се разнася в лаптоп на чанта от Steam, купчето им, дето го хвалят на Лорд Гейбен. Кое ви подсказва пък, че Half-Life 3 ще излиза? Както казах, те правят пари и не се спряха и да хвалят Valve. Какво ги хвалите толкова? Те са корпорация. Следващата Half-Life 3 няма, дори да излезе, няма да доживее очакванията. Защото ние чакаме от 18 години. И от 18 години трупаме очаквания. И такова. Някой ще кажат, ами Valve не са се изложили до сега. Те се запазиха репутацията. Да, ама защото не пускаха игри. Защото не пускат игри. Въпреки че честно казано, какво правят Valve различно от другите корпорации? Те и другите компании не пускат нови игри. Ubisoft ли са пускали нова игра напоследък? Тя всяка нова игра е Assassin's Creed. С какво се различава новия Assassin's Creed Shadows от Assassin's Creed Valhalla? Графики ли? Не ми изглеждат еднообразно на графики. История, начин на геймплей, система на геймплей не. И двете са RPG-та, и двете са грайндат 60-80 часа. Са прави едно и също. Кът сцени се гледат от време на време. И са мотка геймплея. И как се различава пък Assassin's Creed Valhalla от Assassin's Creed Origins? Същата простия. И Valve са същата работа. И те вече не са разработчици на видеоигри. Отдавна не мислят за геймерите. Последната им игра, там Half-Life Alyx, да, готино демо за VR. Колко струваше VR обаче, за да го играете първите години. А сега като можете да го играете на компютър, чувства ли са много добре управлението на компютър, като е без VR? А пък на Valve сега... Откъде ми иде добрата репутация? От това, че ви намалят видеоигрите ли? Да, и аз са кефя. И мене не е много кеф, че мога да се вземам видеоигри на намаление, но там е работа, че Valve наскоро признаха, че вие не сте си купили игрите. И просто ги наемайте. Също както Ubisoft казаха, също както EA и другите, те просто ви наемат игри. И когато решат да ви бамнат Steam акаунта, или ако решат по някаква причина Steam да го спрат, въпреки че няма го спрат скоро, защото то им е принтера за пари. Тя всяка говняна игра, която излезе на Steam, те печелят 30% дял от нея. Но от какво им е добрата репутация? От намаление ли? Значи те много други компании правят намаления, просто не са компании в видеоигрите. Те не прецакват клиентите си както Ubisoft или Epic или Theodore. И кога ги прецакват? Ние ако хвалям всяка корпорация за това, че не прецаква клиентите си, познайте ко. Ние трябва да хвалим и Apple. Apple как прецакват клиентите си? Сега, всеки нов iPhone е мъничко подобрение, но не се различава с нищо, но ако питате клиентите на Apple, те са доволни. Ако питате хората, които си купуват iPhone всяка година, те са доволни. Ами Amazon с какво вредят на клиентите си? Знаем, че много зле се отнасят с работниците си, но те нямат проблеми. Рефандове също дават. Също, ако някой продукт е некачествен, ще го заменят най-вероятно. Не съм чул някакво оплакване от Amazon за тези работи. Значи, трябва да хвалим Steam поради същите причини, поради които трябва да хвалим и Amazon и Apple. Значи, техните игри не ги направиха толкова монетизирани. Те не подкрепят лошата монетизация, както други направиха да купуваш DLC-та и такова и заключено съдържание дрън. Как така? Valve превърнаха Dota 2 и CSGO ги направиха. Те ги създадаха с причината да ги направят детско казино с лутбоксове, с батъл пасове. Това с какво се различава от другите безплатни игри? Козметиките те наскоро премахнаха от CS2 другите модели на терористи и контратерористи. Преди можеш и си избереш 4 модела от всяка страна, сега може само един модел има и другите се плащат. И те се направиха CS също като гача играта. За друг герой да избереш, че трябва да платиш да си вземеш друг герой. Или леко по-оцветено оръжие. Valve не са участвали в същите лоши практики като други игрови компании. Как така? Сега аз съм много дърт човек, вярно.
Нали, ще кажете, ти живееш в миналото, ти тако, но си спомням съвсем ясно, че Valve бяха тези, които помагаха, или поне се опитваха да помагат на Тод Хауърд от Bethesda. Сигурно сте чували Bethesda, но не игрова компания, дето е прочута с лошата си слава. Опитваха се да помагат на Bethesda да им направят workshop за Skyrim, където да могат да продават платени модове. И не са получа работа, защото на Bethesda феновете бяха по-гневни. И на Bethesda феновете, въпреки че и обичат да ядат говняни игри, защото Starfield не беше някаква хубава игра, но дори на Bethesda феновете имаха повече достоинство и казаха на Бог Хауърд, че това няма да стане. Няма да му купуват модовете. Но познайте после на кой се размина. На Valve. Защото Valve направиха същото нещо, което Тод Хауърд се опита, и модари или моделери, които правят скиновете за Dota 2, познайте какво? Те получават само 10% дял. Valve получава повечето от парите и продават тия скинове все едно, че те са ги правили. На Valve им се размина това. И това не е единствената лоша практика, естествено. Сега, ако да си говорим, Steam утре може да рекат, ти не си собственик на видеоигрите си и трябва да ги триш. Да не говорим, последните 2 игри имаше тази година. Че е да видя. Кои бяха? С А почваше едната. Да. Vault. Тая игра, тая говняна игра, в момента е със смесени, но първоначално беше с позитивни. Знаете ли що? Защото Valve на Obsidian, но ние да правят буклучевите, те са по-буклучеви отдел дори на Bethesda. Те решиха Valve да защитават Obsidian в коментарите, в рецензиите на играта, понеже хората тръгна веднага да я кълнат, че говнян Skyrim буквално. Колоризиран и по-смотан Skyrim. И понеже Valve видяха, че веднага ще бъдат станат негативни рецензии, тръгна да трият или да крият рецензиите на хора и ги пишеха извън тема, въпреки че хората са писали за играта. Извън тема. И така спасиха все още да има предимно положителни в общите рецензии, но последните, както виждате, явно, че Valve са забравили да продължат да ги вардят. И затова масово рецензиите, за да покажат истински рецензии, хората почнат да пишат просто на коментара It's OK, като тъй сарказъм, и даха пръст нагоре, за да може Valve да не скрият или да изтрият рецензията. А познайте коя друга игра наскоро Valve защитиха? На една друга уж зла корпорация, Battlefield 6, EA. В момента са с смесени рецензии, но тия смесени рецензии най-вероятно щяха да бъдат предимно негативни в момента, ако Valve първите седмици не ги вардиха и тях с същия начин да трият или да крият рецензии. Знаете ли защо? Защото на EA един от изпълнителните директори имаха неблагоразумието да се подиграят на смъртта на ония къв беше. Имаше там някакъв политик американски, дето го бея гръмнали ли ко стана. Не политик, ме активист ли ко беше. Дето беше консервативен и EA не обичат да са консервативни. И той се ги изгаври със смъртта му на тоя... Забравя му името вече. Беше доскоро, миналия месец говореха за него. Решиха да се подиграят на него и почна да ги бомбят в рецензиите хората, които си бяха купили играта веднага. И Valve видяха това и решиха, че не е справедливо EA да получат напълно негативни рецензии на новата си игра заради простотия, която един от шефовете им е казал абсолютно нарочно. Не сякаш е било без да иска. И това не е единствената игра. Познайте ко? През 2020, когато... Кой беше? Да. Cyberpunk. 2020, когато и PlayStation и Xbox тръгнаха да дават рефандове масово да предлагат и дори премахнаха Sony играта от тяната страница, познайте ко? Steam не направи нищо такова. Steam не каза
масово я рефъндвайте тая игра, даже я махаме от магазина, защото е прекалено счупена да се играе в момента. Не. Steam си я оставиха и си седяха тихичко, тихомълком и изобщо не им пукаше дали някой съсети, че може да я рефънни или не. Особено като се има преди, че Steam имат политика повече от 2 часа да не може да рефънниш играта. Ако си е играл, пък тя Cyberpunk като излезе първоначално, можеше 2 часа да ти зарежда само. Можеше 2 часа да не минеш първата кътсцена началната от играта, началната мисия, която беше най-хубавата уж. И ти като си помислиш, че играта е толкова хубаво през останалото време, минаваш 2 часа и вече като осъзнаеш, че е била говняна играта, е прекалено късно. За кого да ги хвалям Steam? За това, че са на същата страна са, като другите буклуча и корпорации. Вече те печелят 30% дял от всяка тяна игра. Говняна, колкото и да е буклук. Че те дори не играят ролята да регулират цените. Последната игра, която играеме, коя беше? Silent Hill F. Сега Steam, 80 евро. Steam. Защо не регулират те цените, като са толкова добрички? Защо не казаха на Nintendo да се шибат и да каят на всеки като Konami или тия да им кажат: искате да продаете за 80 евро играта си ли? Ами идете в Epic и само там. Тук не се появяйте. Тук най-много $60. Що не казаха така Valve? Щом много обичат геймерите и щом постоянно обичат да дават намаления? Да, защото им пука най-вече за парите, не за това. Пък и те не продават игрите, както казах. Те просто не ги наемат. Играта, която си купил за 5 евро днес в Steam, утре може да я нямаш. Защото ако е на Ubisoft или нещо като The Crew и утре изгасат сървърите, край. Защо? За какво сега им фалят пък Steam компютъра? Бил съвместим с хиляди игри. Да, ама няма да тръгнат всички игри. Сега, колкото и да кажете, че хора като Nintendo са купелдаци или нещо, новия Nintendo Switch 2, колкото и да е буклучав и да иска $80 за всяка игра, дама поне като я купиш, ще тръгне на нея, на Nintendo-то. Всяка игра в Nintendo Shop ще тръгне на Nintendo, обаче на Steam компютъра, ако си купиш някоя по-стара игра, или някоя игра, която иска, например, като Battlefield или и TPM2 и телеметрия и Save Bullets за BIOS, защото сега тук ще прочетете Battlefield 6, кой иска. Battlefield 6 иска, даже тук долу в изискванията го пише, или поне го пише преди малко, сега не знам къде изчезна. Да, TPM2, UEFI Secure Boot Enabled. На Linux, доколкото разбрах, тая опция е несъвместима. Демек някой, ако иска играе Battlefield 6 или някоя по-нова игра, защото следващите игри ще почнат и те да изискват това. Call of Duty вече го иска, новия Black Ops 7, и следващите мултиплеер игри, които излизат, най-вероятно също ще искат. Така че Steam се искат да продадат продукт, дето не само, че няма мой върват всички игри на него, не само стари, но и нови игри. На всичко отгоре ще е окъсан от към някои функции, които има Linux, понеже това, както прочетаме по-рано в предишния клип, четаме даже за SteamOS, че е за Living Room Experience, то ще е просто конзола. И ще му искат 1500 лева, най-вероятно, като пълноценен компютър, който може да си купите днеска. И няма смисъл. И както видяхте в YouTube, хората им целуват задника по някаква причина. Някой да ми обясни в коментарите. Ко толкова си им целуват задника на Steam? Защо толкова? Кой ги излъга, че излиза Half-Life 3? Пишете в коментарите. И пишете в коментарите дали сте на моето мнение, че не можете и ви да разберете. Защо Steam е толкова го рекламират Valve в YouTube му целуват задника последната седмица. Защото аз съм наистина не мога да си го обясня. Изобщо. Както и да е. До следващия път.